В хола има печка с водна риза, която може да затопли цялата къща. Дограмите навсякъде са сменени. Има голям климатик, който може да затопля или охлажда цялата къща. Подът е сламенат. В тази стая има малък кухненски кът и отделно има голяма кухня с трапезария, която ще ви покажа след малко. Това е едната спалня с излъз на тераса. Стаята е просторна с голямо легло, диван. Втората спалня е с добър размер също. Голяма кухня с трапезария, с климатик и всичко необходимо. В двора има голямо парко място за минибус и външна чешма. Отделно има склад и гараж. С красив зелен двор за спокойствие и зареждане с енергия. Има и външна тоалетна и резервоар за събиране на вода за поливане. Направена е и шатра за отдих на сянка. Отдясно е голям склад. Коридорът е с морска муза да ви напомня, че сте в Бургас. Има изграден сод за ваше спокойствие. Модерна баня с тоалетна с лира за затопляне. Ако все още се двоумите дали това е вашето жилище, си представете, че си пиете любимата напитка на сянка и се наслаждавате на красива градина. Обадете се на посочените телефони за всякакви въпроси и огледи.